me off guard. All of my friends said you moved out west. You tell me stories underneath sunsets. Could it be more than just one night? Kissing the cab ride, head turning left, right. Get a ticket for two to wherever you choose. Drinking some red out of the blue. You say my name with your accent. Makes me remember how much I missed you. Hope you're planning to stay for a million days. You'll be my summer in December. Hey boy, trust my intuition's always. I'm not superstitious. I got lucky, stole your heart and it was not for the taking. Моля, който си е готов със зоната, приваля за бач, маска, кола маска, клизма и така нататък. Какво е това? Какво е това, бе? Какво е това? Да, така, това ще е първия продукт, който ще бъде счупен. Дай, дай! Удри! Иди! Иц! Удри пак! Удри! Пусти, бе! Let's play football! Извинявам се! Чакай! Добре, така, с това започваме нашето интро. Свалям маската, само за да може да ме виждате. Но всички други са с маски. Ето, прести били така да видят за какво става дума. Екипа е готов. Ето, всички са с маски. Както видите, столовете са на 1 метър, метър и половина. Значи, един повече, метър и половина, ето. Ето, един шпагат. Метър, мерил съм ги. Ето един, който идва накрая и веднага започва да дава към Марто Перев. Аплодисменти, не чувам толкова само. Сега. Пускам ви да се разходите в залата. Вече сме почти готови. Ето тук е един невероятно шармантен личност. Човека PlayStation. Старозагорския бос. Ескурзовода за всички, но не и за мен. Маринката, той ще ви очаква на Apex зоната и на X3Fi зоната. Тук, както виждате, в момента технически екип още гласят нещата. Това са ни всичките, елате да видите, всичките тези, както обичам да му казвам, златни панери, от които си вземаме тикса, гафери, разклонители, кабели, пач кабели, захранващи кабели, дисплей порт кабели и така. Grand Master винаги си ги слага на едно място и те хора си знаят и си ги вземат. Тук ще имаме Apex Legends. X3Fi от всякъде, няма какво да говорим, няма какво да стане. Дори извинявам се, тук ще бъде Valorant. Ето го и Apex-а. Само искам да видите кой се смее. Човека да влезе в камера сега! Мистичния! Човека, който никога не е бил пред камера. Живата легенда на режисурата. Господин Прас. Кажи, че показа на хората къде си държиме кабелите. Да. Само това ви кажи, че наистина показа на хората къде си държиме кабелите. А тук си държа праса. Прас. Така, сега и минаваме нататък. Така, тук бяхме. Прас, сега не се обаждаш. Така, тук вече имаме. Ето видите как една мишката ще бъде разпукана. Ето виждате, това е отношението за зелената марка. Така, тук ще бъде PlayStation-а. Ето, виждате PlayStation-а. Сега все още ни предстои да опънем тези страхотни платна. Това е винаги накрая, да го дооформим, да изглежда с визия. Нали, Павчо? Точно. Всичко наред ли? Абсолютно. Как си ти? На 100%. Ако гледа хората, гледа това видео. Така. Ти си открил с гайда. Слушам. Ако си се осрал, да напиши напиши в коментара, Павката се осра. Ако ви е харесал, тъмзъп. Така. Така че тук сега ще ги нагласим тези неща. И да се абонират за канала Дивата Гайда 66. Сега. Тук ще има PlayStation зона, тук ще се цъка
тук ще се цъка Free to Play. И само вижте какво ни донесе казармичката. Гледайте какво става. Това е домашна приготвена шуменска вафла. Шоколада. Това е Пепи, не? Мале, Пепи, мале, мале. Аз ха, Пепи, извинявай. Ето това е Пепи Калтазар, който е звяра, който... Мале, човек, извинявай много. Извинявай много. Пепка, аз хапнах 5-6. Извинявам се много. Така, от казармичката имаме 4 кила ябълки, без червей, имаме домашно пресован сок, Петко Толев цяла нощ е скачал върху ябълките, за да го изкара. Цяла нощ, вижте какво се е получило, и имаме баница, която беше тук, вече е изядена. Няма, ето е баничката, така. Тук имаме Cooler Master зоната, само господин Пресли сега ще ви покаже да видите за какво става дума. Ето го и Декси, нашия капитан зад борда, на борда. А, какво ще кажеш Декси за Aorus Monitori? Някога цъкал ли си на тях? Да, много ми харесва, 165 Hz. Харесва ли ти? Струва си да се види, нали? Да, определено. Виждал ли си някой Aorus на живо? Цъкал ли си? Не, нали? Да, напред не е. А, напред не е. И ти харесва? Много. Да. Така че за първи път вече така малко по-сериозно натискаме на тема Aorus Monitori, за да може да ги видите. А ето тук виждате един невероятен гръб. Това са мерки. 90, бив 60 и няма 90. Така че истинска натура или просто господин Петко Толев. Така, тук вече виждате как нашия екип от G-Play реди намила на Калтазар сладките. И подготвяме G-Play магазина. Това е моята лява, дясна теме и така нататък. Екипа на G-Play, а това е точка, който избяга там е Калина. Тя пътува с клетка от София до Варна. Така, само да видите как е главната сцена. Ето това очаква. Виждате, столовете са на метър и половина. Живата легенда, Бате Мите, Агромайзера, Ники Асуса, по-десен като Джизъса, казармичката, която ни донеси тези невероятни ябълки. Тия кашони, ако са готови, мога ги маха. Добре, така. И виждате тук експозоната. Топ машина до топ машина. Това не е бачка, защото чакаме тока. Имаме Rainbow кабели, термотек машина. Имаме P500A, която като светне, ма няма ток след малко, ще стане топ. 165 Hz, 2K, 1 милисекунда IPS. Черния лебед Lenelito P500A, отново 2K. И машината, която сте видяли буквално преди броени дни, това е CMT7710. Тук ни е най-яката машина от към параметри. 4K, 104 Hz с 3080. Пресли, ела да я покажеш. 3080, стрикса, ето, имаме и ток. Запали всичко. Сега ще развъртим. Нека отсна, чайте само да я пусна. Оп, ето, само вижте стрикса как запали. Това е 3080-ка 4K монитор. Или топ решението, което в момента може да се вземе в гейминга. Сега това, че Лайна се е говорил за 8K, като имаме като него над 10 милиона последователи, ще го мислим вече. Така, ето е Бела, която е винаги готова да ни да помогне. Така, сега. Тук е Валя, която е като нинджа. Чакаш хората да дойдат. Сега ще ги викнем. Така. А пък тук виждате бесилото, което очаква всеки, който загуби на Fortnite зоната ни. Да. Е, това е преди да тръгнем. Вижте какво става. Кабели, мабели, ето го и господин Кико. Добър вечер. Така, тук пък ни е PlaySeat седалката. Ето я, вижте. Която още не е готова, липса и телевизор. Другия вариант е хората да си затварят очите и какво да видят, това е. U-Raid зоната ни е тука и нататъка виждате в дъното CS. И сега обърнете внимание на два невероятни компютъра, които са направени от Димитър Гаджев. Човек, който си е играл и е направил наистина нещо страхотно. Само че това светеше до сега, спря да свети. Да видим откъде се пуска. Оп.
Ето, това е машината от господин Димитър Гаджев. Как се казва това митаче? Това трябваше да е пилон от Старкрафт, обаче не е завършен. Пилон от Старкрафт, но не е завършен. Чакай тук да дойдеш до мене да говориш. Какви компоненти си използвал? Използвал съм микро ATX Deno B450 с Team Group 2x8 Delta. 3400G с ухвалител от 3700X и Thermaltec 700 W RGB захранване. Всичко RGB, направено е всичко да свети само в синьо с идеята да... Като пилона. Като пилон, да, но няма време да го завърша. Добре, добре. А за другата конфигурация, какво ще ни кажеш за Легото? Видяхме е в Пловдив. Да, мисля, че доста се хареса. Използвано е, може би, около 7-800 компонента в жълто и още около 400 в червено. Мисля, че има така сравнително приятен външен вид. Хареса се от хората в Пловдив. Надявам се да се хареса и във Варна. И само ще ви тизна, че следващата конфигурация, която ще правя, ще бъде с много вода в нея и живи рибки. Добре, машине, много вода и живи рибки ни обещава господин Димитър Гаджев. С това аз приключвам тура. Ако всичко е минало наред, то вече събитието е минало. Исках просто да ви покажа какво е преди хората да влязат. Вече сме почти на финала, остане още съвсем малко. Нали, няма да е толкова светло, има да се добавят още светлини, има да се добавят тези страхотни рол банери, които след малко ще бъдат сложени. Но това е зад кулисите на Let's Play Варна 2020 година. Ако гледате това видео, се надявам, че сте били част от него. Онлайн или тук на самото. Ако пък не сте успели, се надявам да ви видим 2021 година. You remember how much I missed you. Hope you're planning to stay for a million days. You'll be my summer in December. И се намираме доста далече от Варна, именно в Слънчево Арбанаси, близо до град Велико Търно. Тук спряхме малко така да починем. Усин Корк, как сте? Много добре, много добре. Тук много ми харесва. Какво имахте за обяд? Пица пеперони. Ама не така пица, която хората си писат. Ти беше топа. Ти беше много. Малко люцичка ми дойде, ама... Да, си говорим за Варна. Кой е за тебе Let's Play Варна 2020 година? И как би я сравнил с 2019 година? Значи, сега дори COVID да имаше, нямаше никакви проблеми. Всичко беше точно. Между другото, хората бяха много добре. Много съм доволен, всеки си стоиш с маската. Имаше някои хора сега, които трябваше да им се кажа 2-3 приказки, ама няма проблем, всичко беше точно. Всичко беше на много голямо ниво, може би най-добрият евент. Повече, т.е. въпреки COVID, 2020 ти хареса повече от 2019. Много повече, всичко беше много добре и то не само, защото за тая година за първи път жена ми дебютира с щанда си. Всичко мина перфектно там. Тя доволна ли? Тя ли ще плаща сметките тия дни? Е, сега трябваше да плаща. Коса с ката, само гали котката там само. Добре, какво си пожелаваш за 2021 година? Какво искаш да видиш във Варна? Какво искаш да се промени? Какво ще кажеш на всички хора, които са се чудили дали ще да дойдат тази година, обаче нещо ги е спрял? Не, се чудят да идват до година, защото до година ще е още по-масивно, още по-голямо. То всяка година става все по-голямо и по-голямо, ама който се чуди, според мен не трябва да се чуди, направо да идва, защото до година още по-масивно ще е. Добре, приключваме ли с ивентите за 2020 или ще измислим още нещо? Как го виждаш ти? Така, така като погледнеш кристалната топка, как го виждаш ти? Чакай да видя. Небето ми изглежда доста чисто, така че най-вероятно може да се измисли нещо към края на годината. Така че с лека, така леко отваряме вратата. Пък дали ще скръцне и кой ще влезе и ще излезе оттам, ще разберете, ако следите Gplay TV. По моя глас разберете, че аз съм имал незабравими няколко дни и по време на ивента, и след ивента. Така доста интересно. Знаят ни вече
навсякъде във Варна. Искам да ви благодаря ужасно от мое име и от името на целия екип на Gplay TV, че за поредна година бяхте с нас. Въпреки всичко, въпреки маските и въпреки цялата обстановка в България и наистина, както каза Корк, аз подкрепям на 100%, хората наистина се счупиха от кеф, сцепиха, счупиха и така нататък. Така че ви очакваме 2021 година. Аз ви желая да ви е хубава седмицата, като тая прекрасна гледка към град Велико Търново. Корк, айде, че е време да си ходим, че ни чакат забави.